Аз заявих и пред вас, че с ГЕРБ разговори няма да водим. Плана меч, който лансирах още в началото, не може да сработи, защото не може да се намери критична маса от депутати, които да се противопоставят на Борисов и на Пеевски. С президента. После си говорихме и за рушенето на държавността, защото това се случва в България, и за недоверието. Ако аз разговарям с ГЕРБ, ако аз подкрепям Борисов и Пеевски, аз ще предизвикам огромно недоверие в избирателите, които са ни изпратили тук, именно да се противопоставяме на този модел. Ако Продължаваме Промяната обяви кабинет против Борисов и Пеевски, вие ще ги подкрепите ли? Аз се съмнявам да обявят такъв кабинет против Борисов и Пеевски, но тогава трябва да се говори, ще правим ли кордон на Борисов и Пеевски, как ще се реализира той. И аз съм казал, правоохранителните органи на държавата трябва да са в меч в този вариант. Какви са вашите очаквания? Какво ще се случи с 51-то Народно събрание? Вижте, след разговорите днес с президента и администрацията, ние си съвпадаме като мнение за ситуацията в България. Аз считам, че този парламент не може да роди работещо правителство, което да е създадено на принципна основа и на това, което би обединявало някакви политически платформи, партии, виждания за страната. Може да има правителство в този парламент, което да се роди от страха на някои да не изчезнат политически, от желанието на други да са на всяка цена в изпълнителната власт, на порциона на държавата, но това ще е порочно. Не искам избори на всяка цена, но считам, че това е по-логичният завършек на такъв фрагментиран парламент, в който допирателната между партиите е много неоткриваема, така да го кажа. Трябва ли бързо раздаване на мандатите според вас, президента? Следващи избори ще е по-различно. Бързото раздаване на мандатите е в прерогативите на президента. Той може да прецени как най-добре да си направи тайминга. Този въпрос е интересен. Дали нови избори ще родят нещо различно, дали няма задкулисието да се окупае още повече, защото то проигра един път вече матча и знае много добре как се купуват гласове и избори. Но ако сега се направи безпринципно правителство с участие на също това задкулисие, това би дало много въздух и време за още по-голямо окупаване. Избора или правиме поредица от избори, в които търсим алтернатива, партньори и някаква ситуация, която да промени страната, или да озреят някои партии, че все още има мнозинство срещу Борисов и Пеевски, или Борисов участва, защото аз Продължаваме Промяната и Демократична България не ги виждам много да са против, особено ДБ против ГЕРБ. И такива кордони, които поставяха, ние разписахме този кордон, ама май кордона е около Продължаваме Промяната в момента.